Пренасяме Холивуд във вашият офис и правим вашите колеги кинозвезди. Здравейте! Аз съм Любомир Стоянов от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. В тимбилдинг програмата ни Филмови звезди създаваме персонализиран сценарий заедно с вашият HR екип и професионални актьори. Този сценарий се базира на миналото и бъдещето на компанията. Разпитваме за офисния хумор, типажите колеги, техните хобита, бъдещите планове на ръководството и други. В деня на тимбилдинга подготвяме терени, декори, раздаваме реквизит, а оператори и светители сътворяват магия. В този момент професионалните актьори се превръщат в режисьори. Те намират скритите лимонки и предразполагат всички така, че атмосферата на снимачната площадка да бъде невероятна и приятелска. Още докато снимките се случват, нашите професионалисти-монтажисти започват да монтират заснетите сцени. Никой от отборите не знае какво са правили останалите. Затова в края на деня изненадата е тотална, когато постелям червения килим и всички се съберем в голямата зала с пуканки и питие в ръка, за да се наслаждаваме на късометражния филм. Тимбилдинг програмата Филмови звезди е подходяща за екипи от 40 до около 130 служители. В нея на показ излизат умения за импровизация, отборна игра, креативно мислене, комуникация, времеви мениджмънт и други. Програмата може да се реализира навсякъде в страната и чужбина. Нека заедно да покорим Холивуд. Свържете се с нас чрез контактите в сайта ни eventsbakery.bg, за да разберете как да получите този тимбилдинг шедьовър. В уебсайта ни ще откриете още тимбилдинг програми за малки и големи екипи. До скоро!